Основното изделие на Treasure България е орфеевото цвете, което е култивирано и хербаризирано. Интересното за това цвете е, че като митичната птица Феникс, установено е, че може да преживее над 30 месеца без капка вода и при увлажняване започва отново да се развива нормално. Орфеевото цвете е било познато още от древни времена. Смята се, че траките са го използвали като лечебна билка и е било записано в легендарната книга на Орфей «Магическата ботаника». Подходящо е за подарък по всякакви поводи, с пожелание да преродите и укрепите личните и бизнес отношения. Потърсете консултант на Treasure, за да ви съдейства при всякакви поводи.